това е най-продаен модел на TED за последните 20 години. Подобрен във времето и препоръчан от хиляди доволни потребители. Матрак фаворит на ортопедик. Категоричният фаворит в спалнята. В качеството си на търговски менеджер в матраци TED мога да ви уверя, че моделът е с най-висока оценка за качество от водещата лаборатория LJ в Германия и има сертификат за ортопедичност. Той гарантира правилната поддръжка на гръбнака и безкомпромисен комфорт. Ядрото представлява адаптивна мултипокет система с над 500 независими опорни точки на квадратен метър, разпределени в 7 зони на комфорт. Тази ортопедична конструкция позволява на тялото да заеме естествена позиция по време на сън, без натоварване и изкривяване. Високотехнологичната обработка на стоманата прави всяка пружина изключително еластична и издържлива на натиск и натоварване. Това гарантира равномерна и гъвкава опора, без слягане през целия живот на матрака. Към тази интелигентна система са добавени слоеве комфортна Body Care пяна с добра еластичност. Повърхността на матрака е обогатена със слой Memory пяна, който предоставя допълнителен комфорт на тялото и елиминира напрежението. А висококачествен текстил е нежен и деликатен дори към най-чувствителната кожа. Фаворит нова ортопедик. Безкомпромисно качество и комфорт. От TED.